Здравейте, скъпи колеги! Радвам се да ви видя. Благодаря ви за огромното внимание, което ви имате и отделяте време да разберете за всички тези проблеми. Днес е един много хубав ден. Жалко, че така късно настъпи и жалко, че в последния момент ние се обърнахме към господин премиера за помощ, но мога да кажа нещо. Всичко беше проверено от негова страна от Адоя. Всичко беше уточнено с господин министъра на икономиката и се взе едно най-правилното решение за нашата страна като цяло, което означава ние да запазим нашия имидж на България на външните пазари, да работим все така успешно, както сме работили досега. И това, този еталон за сътрудничество, което е било досега между държавна и частна фирма, спазвайки на самата конституция за равенството на държавното и частното в нашата страна, да продължи да работи напред. Както досега сме работили в сътрудничество, убеден съм, че така ще продължим и да работим в сътрудничество. Може би това беше хубаво, което стана, за да се изчистят някои неясноти и някои въпроси от много гледни точки. Но от тук нататък уверен съм, че няма по никакъв начин да се повтори това нещо. Не само с нас, но и с всички останали фирми в бранша. Много е важно, че държавата застана зад гърба за всички нас. По този начин ние се чувстваме много силни в борбата си на външния пазар. Външния пазар е доста сложно нещо, но с помощта на държавата винаги се успява. Поради тази причина още един път искам да благодаря на господин Борисов за своевременната намеса. От наша страна е грешка, че толкова късно се обърнахме, но хубаво, че се обърнахме и се реши в рамките на два дена. Протестът, който беше запланиран от инициативния комитет за утрешния ден, той е отменен, той няма да се състои. Даже хората искаха да дойдат тук да играят хора и танци, но за всеки случай взехме решение да няма такъв шум и да не взема да хвърлят някой камък да стане някаква бела. Поради тази причина на всички вас желая от сърце, благодаря ви за отразяването, благодаря ви за коректността, която имахте, благодаря ви за търпението и на всички заедно да вървим напред за успеха на нашата страна и естествено на всички нас. Здрави бъдете! Ще ви отговоря. Вижте сега, значи, всяко едно нещо е в развитие. Когато нещата се изяснат, уточнат се, разберат се мислите на отделните институции, на отделните хора, се стига в диалог винаги до консенсус. Това е много важно нещо. Най-важното нещо е да има диалог. Има ли диалог? Винаги има успех. Има ли успех? Всичко е пред нас. Добър ден, благодаря, че сте тук. Накратко да ви информираме, че от днеска започва работа за възстановяване с споразумение на договорите на ЕМКО в пълния им размер. Искам да благодаря на ВМЗ, които в момент, в който Кинтекс имаше нужда, откликнаха. Тяхната продукция ще бъде изкупена от Кинтекс и съответно ще бъде реализирана, тъй като има интерес. Освен това, вече има доста интерес и за друг вид боеприпаси, тъй че съвсем скоро ВМЗ ще получат и допълнителни договори. Надявам се и за ЕМКО да е така. Мисля, че това го договорихме. Искам да кажа, че освен, че днеска спечелиха работниците на ЕМКО, всъщност и благодарение и на господин Гебрев и Кинтекс спечели немалък процент, като ще печалба по договора, който си има с ЕМКО. Ако имате въпроси, съм готов да отговоря. Така, стига тук въпроси, че ме чакат Росатом. Моля, може ли аз да кажа нещо? Уважаеми колеги, лесно е да стоиш отстрани и да се опитваш да яхкаш една или друга вълна. Казвам го най-добросъвестно. Не бяха далече годините, в които държавните военни заводи нямаха поръчки и вашите колеги в Сопот, в Карлово, идваха да му отразяват там, когато хиляди стояха и протестираха, защото просто нямаше работа. В него време се запознахме и с господин Гебрев, както и с много други, защото ги обикалях и им се молях всичките да помогнат, за да може да работи ВМЗ Сопот или Вазовските заводи, за да взимат хората заплатата.
нито дума по този въпрос след време. И за да ви отговоря, защо ми беше нужно два дена, защото когато има Кинтекс като държавен посредник и частни и държавни заводи, винаги може да се направят и спекулации, може да се направят и много други изводи. Едните обвиняха едните в рекет, другите, че посредниците взимат или частниците повече пари. Едно за мен е било правило от първия ден, защото тук и госпожата от протестиращите, които ги водеше, и затова разговарях и с работниците. Дали са на държавна работа, дали са на частна, и двете са ни еднакво мили. Два дена и с Кинтекс, и с колегите, защото действително военната продукция и военните заводи, и военните договори, излизането на други пазари изисква голям професионализъм. И всеки детайл да се гледа. Мисля, че от първи момент, който са дошли при мен, господин Гебрев, нека да го потвърди, само го помолих, тези, като, как се казва, айде, хени не са, но където ходят около слона да се хранят, се накачулиха на протестите, за да се покажат по телевизията. Когато седнахме с него заедно, заедно с колегите от Кинтекс, неговите професионалисти, и не само, че се намери решение, и работници да вземат заплати, и Емко да си вземе своята печалба, а и близо 6 милиона и държавата ще вземе повече пари. Нещо повече. Частните държавни предприятия, защото за радост има много поръчки, съм разрешил на Кинтекс, на Министерство на икономиката, да работят заедно, съвместно, заедно държавните и частни компании, за да може, когато е голяма поръчката, да се справим в качество, срок, изпитания по полигоните и всичко останало. Така че, както започна господин Гебрев, аз мисля, че ще си отдъхнат много хора. Нито е имало рекет, нито е имало натиск. Това е на определени политици желанието да се впият в някакъв процес. Идеята беше частни, държавни заводи, държавен посредник, да бъдат не само равнопоставени, но и всеки да защитава съответно свои интереси. Мисля, че бях ясен. Не ви чух. Аз видях грешка и при господин Гебрев, и в Кинтекс, и в Министерство на икономика. И когато под прозорецът и додукът, тези грешки не се поправят, а се мултиплицират. И затова държа да кажа за вчера изрично и уведомих президентството, че закъснея с един час, защото ако не бях ги проял тук протестиращите, те просто щяха да пресечат булеварда и да застанат под прозорците на президентството, където там да блокират работата на Консултативния съвет. И затова обадих, уведомих се още повече, че докладите на службите аз ги знам. Сиреч първата част на Консултативния съвет абсолютно ги знам. И с президента в никакъв различен от това диалог не сме били. Свършихме разговорите, разбрахме за какво трябва да прави Кинтекс, разбрахме за какво трябва да направят днеска юристи, договори, как да го направим, че утре да не ги викат и в прокуратурата. Това е била целта. След това, като отидох на Консултативния съвет. И тук много хубаво вече има и практика в това да се разсекрети стенограмата при президента. Всички го бяха уведомили, че имат едните за Интерпол, другите официални посещения в Полша и в Париж, във Франция. От стенограмата и президента съм убеден, че човека няма да се изкриви душата да каже, защото даже отидохме в неговия кабинет, седнахме близо час и говорихме. По-приятелски, консултативен съвет. Аз не съм имал нито с Плевнелиев, нито с Първанов, нито тези президенти, които съм работил. Нещо повече, ще видите от стенограмата. Аз предлагах дали да викнеме друг вице-премьер, дали да викнеме други хора от партията, за да излеземе с решение. Защото то в общи линии споровете са два. Съгласието по-точно е, че трябва да има такъв орган. Несъгласието между двата закона, които се бият, и те ще се решат в парламента. Те няма да се решат в президентство. Те ще се решат в парламента. Кой кого да назначава за шеф? Сигурното е, че Министерски съвет няма да го назначава. Битката сега е между парламент и президент. Не е моя.
Аз предложих това. Президента Радев дословно каза, цитирам, не е хубаво да завършваме и да излизаме долу без председател на най-голямата парламентарна група Цветанов, без Карадая на ДПС и без Марешки на Воля. Отидохме, извади си календара, ден по ден гледахме. Аз исках да е днес още. Щях да ги прибера министрите поне. Имаше академия, след това пътуване, след това едно друго нещо. Не съм длъжен да му разказвам програмата, но се спрехме на вторник. Това беше първият удобен за него ден. Вторник, 1 часа. И аз се разпоредих на началник кабинета да спре всички пътувания на министрите за него ден. Прекрасна обстановка. Да слезем ли заедно? Предлагам. Ще видите. При положение, че нямаме решение, а си е в президентство, както аз съм си тук сам, той слезе и каза, че просто продължава съвета на вторник 13 часа. С нощи с изумление разбирам, че ние бойкотираме президента. При положение, че по-приятелски, по-конструктивен, всеки си казах, защо и е против едното или другото. И там има 20 души свидетели. И днеска се развива тема бойкот. Въпросителна. Що за безобразие? Това е фалшива новина в пълния обем. 100% фалшива новина. Който я е пуснал, аз не съм нито колегата Симеонов, нито Антон Тодоров да ви давам оценки. Но който, без да провери 20 участници, дали това, което казваме, е истина, и е пуснал такива внушения, е 100% фалшива новина. Аз разчитам на вашия професионализъм. Ето, разказвам минута по минута, има 20 свидетели ли са, колко са участниците на съвета, плюс стенограма. Ако лъжа, елата и ме заплюйте мене. По-приятелски. Седнахме, кафенце си пихме, говорихме си по различни теми, по програмите, кой какво. Излизам и разбирам, че аз го бойкотирам. Това е не фалшива новина. Това нямате право да го внушавате. Защото не е истина. Аз не мога да се меса в чужда къща. Сиръч в... Както решат, така да направят. В знака на добронамереността, защото в неделя ги събирах и им казах, повече, който ми произнесе по този начин името на президента и президентството и в малкото дни до председателство, от днеска сутринта Марио Монти, 12 часа Доналд Туск, чакам комисарите новия европейски бюджет, не само българския, европейския бюджет. И всеки се бори колко милиарда за кое да отиде. И на фона на това трябва да разяснявам нещо, което всички са били там. Затова се не е честно. Ако сме го направили, ще кажа, да, така е. Не е верно. И президента знаеше, че всеки от тези хора пътува. Предложих помощ, за да не го блокираме. Той самия каза, без всичките да са тука, не е хубаво по тази тема. Просто, както Народното събрание спира часовника, продължава, нали? Ние местиме Министерски съвет, когато има по-важно събитие или някакво друго. Решихме вторник, 13 часа, да продължиме. Къде е скандала? Къде е проблема? Къде е бойкота? Понеже чакам да дойдат Росатом, защото 3 милиарда български лева са изсипани там на Дунава стоят и не трябва да мислим какво да правим. Ако на някой 3 милиарда съм му малко, на мене не са. Искам да направя всичко възможно да ги опозориме в полза на държавата това, което сме платили. Така че...